Може би някой трябва да обясни на зрителите как се прави екзит пол, откъде всъщност тези агенции могат да докладват някакви данни. Кой ще го направи? Социолога, политолог да вземе да го кажа. Който е? Аз. Да, най-добре. Защото не знам колегите да Професор по социология и политология. Екзит пола е специфичен вид наблюдение на динамиката на изборния ден. Агенциите, които са регистрирани от Централната избирателна комисия, че ще правят такива изследвания в деня, за тези избори бяха 5. Те работят на принципа на извадка на избирателните секции, не на хората, а на избирателните секции един път. И втори път правят подбор на респондентите, за да спазят демографската картина на страната, в зависимост от района, в който се намира избирателната секция. Тоест, разпитват мъже, жени, по-млади, по-възрастни, на средна възраст, всякакви хора. Това се случва, когато избирателя вече е подал гласа си вътре в избирателната секция, излиза отвън и анкетьорите, които стоят пред секцията, която е попаднала в извадката, отправят молба към съответния човек, когато си харесват, според правилата, които са им зададени, да повтори вота отново отвън, накратко, там с една кратка анкета. И съответно след това данните се обобщават и периодично, така през целия ден днеска ни съобщаваха за състезанието на зебрите, за автомобилното рали, за обикаляне на закона. За обикалянето на закона. Нещо, което, само ако ми дадеш шанс, Стояне, още едно изречение да кажа, нещо, с което аз категорично не съм съгласна, защото Радев, като беше още президент първи мандат, беше събрал експерти по въпроса при себе си и той много искаше да бъдат забранени тези екзит полове. Тогава, защото те влияели на избирателите и това не било честно. Аз много категорично се противопоставих тогава, защото в цял свят екзит полове се правят и се обявяват данните периодично, но вместо да ме заглавичкват с зебри, автомобили, трафик към отделни населени места, е добре агенцията, която прави тези проучвания, с името си да застане и да си носи отговорността. Така че днеска се смеехме с колеги, обсъждайки данните, защо всъщност кой какъв цвят зебра е и каква марка автомобил е. Смешни неща.